с по-вярна и от времето вълна, пред Аполония, наречена Понтийска, най-първото от всички имена. Пристанище, призвано да спасява, за котвите надежда и легло. Как фара ти внезапно се изправя с изкрящото си хубаво чело. Тук светлината е най-ярка, силна. Тук с погледа си малкото дете и розата, и древната смокиня в любовна ласка вижда как растат. Едно море от векове се плиска, с по-вярна и от времето вълна, пред Аполония, наречена Понтийска, най-първото от всички имена. Созопол е една статуя в морето, като материя и като дух. Това каза преди години известният художник-маринист, созополчанинът Яни Хрисополос. А ние ще възкликнем: Созопол, място белязано от Бог! Всеки, който се е докоснал до скалите на този бряг, до тесните улички, лъхащи античност, съхранили с мълчани хилядолетни тайни, до морската стихия, символ на характера на хората тук, не може да не остане завинаги запленен от магията, наречена Созопол. Всяко докосване до Созопол е отново преживяна приказка. Това, което неизменно ни омайва и удивлява, са даровете, които Господ щедро изсипал над любимия ни край. С хилядолетната си история, с прекрасната си природа и с неуловимия си чар, Созопол ще го има вечно. Ехото, останало през вековете, е съхранило историята на достойните хора, обитавали този древен и съвременен град. Да видим гъсто притиснати една до друга двуетажните му къщи. Отдолу камени, отгоре дървени, разположени край сенчести улички и тесни римни, които ту се изкачват, ту слизат по скалистия терен, за да стигнат морето. Градът се развил така добре, че в началото на второто хилядолетие в него имало 531 къщи с 2958 гърци жители. Созопол бил богат с плодородни злозя и ниви в околността, но най-прочут бил с рибарството и умението на жителите му да риболуват от векове та до днес. Кой не е чувал за прочутите созополски аламани в миналото, за таляните, разположени по цялото крайбрежие и до днес? Градът станал прочут търговски и морски център между Егея и